Здравей, България! Петър Карабоев, заместник главен редактор и един от основателите на Дневник в студиото. Темата, която ще коментираме с него, този безпрецедентен акт на властта, да бъдат изгонени 70 служители на посолството руското в София, както и на консулства, защото се оказа, че има и такива служители. Защо България гони толкова хора на куп? Всички те ли са шпиони? Може ли да се декласифицира тази информация и да ни се каже точно какво са правили? Предизвиквани ли са събития в страната, нещо, което сме видели в вътрешнополитическите новини? Катализирано ли е от тези хора да дестабилизират? Защото чух такова изречение от страна на Кирил Петков. Задаваме си тези въпроси. Ще чуем в началото отказ от изказването на Кирил Петков. Няма много подробности вътре. И после ще коментираме. На руската държава, които нашите служби са идентифицирали като хора, които са свързани в голяма степен с техните служби и са работили срещу интересите на нашата родина. Затова аз искам да поздравя българските служби, външно министерство, че институционално са си свършили работата и искам да кажа на всички чужди страни, не само на руската, че всеки, който работи срещу интересите на България, България има служби, които работят за нейните интереси, ще бъдат призовани и отзовани да си отиват обратно в страната, откъдето са дошли. Какво извършвали тези хора? Каква вреда са нанесли на страната? Понеже е класифицирана информация, не мога да влеза в детайли, но това, което мога да кажа, е, че голяма част от тях са директно работили за чужди служби и дипломатическата им роля е била повече като прикритие. От колко време е била разработката? Пак не искам да влизам в детайли. Това са класифицирана информация, но изцяло е добре свършена работа на базата на нашите служби. И е много важно е България и българските институции да работят за България. Това, което се случи днес, е точно такъв пример. В какви сфери са били разработките? Представете си, това са 70 човека, това е голяма бройка, така че те са били в най-различни официални позиции, но... Има ли във финансови институции? Не, това са всичките са дипломати, които са към посолството, руското посолство. Така че не говорим за хора извън руското посолство, но в руското посолство са взимали различни официални роли, но реално, поне това, което беше докладвано при мен, са извършвали несвойствени дейности за тези дипломатически позиции. Бихте дали пример? Тук е много внимателно, защото всичко е класифицирано, така че само искам да поздравя отново. Много е важно българския интерес, като се говори за български интерес, български служби да работят за България. Това, което също искам да кажа, че това не е по никакъв начин агресия към руския народ. Нямаме нищо против тях. Просто когато чужди правителства се опитват да работят и да се месят във вътрешните работи на България, ние имаме ясни институции, които ще противодействат на този тип действия. И в неделя очакваме един така пълен самолет от 70 места да замине обратно за Москва. Защо се случва сега това? Шпиони ли са? Сега ли разбрахме? Нямам достъп до класифицирана информация. Трябва ли да е класифицирана? Първо, разбира се, първо трябва да внимават нашите официални лица, да изяснят за гражданите, че това са 70 служители на руското посолство. Вероятно, част от тях са дипломати, вероятно, част от тях са технически персонал. Да, те са служители на руското посолство. Второ, всяка страна използва средства за събиране на информация. В друга страна, част от тях са шпионаж, част от тях са диверсия. Това, което също трябва българските запознати политици и лица да кажат, е, че има диверсионна дейност срещу България, ако има такава, защото работят срещу интересите на България, е достатъчно да кажеш, ми те събират информация за военните. Това е против интересите. Но ако работиш за подстрекаване, разцепление в българското общество, очевидно, че имаме проблем с диверсионна дейност. Обаче сега ли службите в България изведнъж видяха, че има 70 човека, които се занимават с шпионаж, с диверсия и
вредят на интересите. Припомням ви, че само от началото на годината до сега бяха изгонени 13 души на три пъти. Да, така. Впечатляващи са тези 70 души, което аз проверих снощи, никоя друга държава не го е правила от десетилетия. Имам предвид държава от, да кажем, от свободния свят. По времето на Роналд Рейган бяха изгонени 86-та година 55, мисля, дипломати руски. И чак след това сега се случи 2001 година имаше един голям скандал с един американски шпионин, руски шпионин в Щатите, човек от ФБР. Тогава бяха изгонени много хора, но такава бройка не е имало до април миналата година, когато Чехия изгони 63 души. Пак ще по-малко. Това са 70 от 115, доколкото видях. Така беше казал премиера в края на април, 114-15 души. Митрофан, да. Чудесе, това някакво послание международно ли е? Това е едно отиващо си правителство в оставка с премиер и лидер, който ще се опита да състави ново. Преди няколко дни по темата Македония Борисов получаваше похвали от комисара, например, по разширяването. Дали е някакъв опит да се навакса външнополитическия авторитет? Дали, защото изглежда много, сам казвате, безпрецедентно. Защо точно сега правителството не е в силата си да си е в с мнозинство? То си отива и не се знае дали ще се състави друго. Погледнах, ако им позволите, да ви кажа първо каква е изходната точка на руснаците. Това никога не бива да забравяме. На 26 февруари бившият президент Медведев, който е секретар на съвета за сигурност към руския президент, един от най-близките около него хора, каза следното. Дипломатическите отношения по принцип не са ни особено необходими. Време е да затворим посолствата с големи катинари и контактите да продължават, като се разглеждаме само с бинокъл и оръжейна оптика. Това е изходна позиция на руската държава два дни след като започна агресията в Украина. Не ме карайте да ви казвам, Медведев, какви неща продължи да пише. Хората казаха, май на Жириновски духа се е вселил в него. В България. Най-вероятно, да. Най-вероятно има вътрешно-политически ход. Аз за външно-политически мисля. Дали въпросът е да се позиционира по-ясно ПП като категоричен партньор на НАТО и ЕС, по-категоричен от други кандидати? Търсене на подкрепа за ново управление. Ако това е начинът и средството, окей, ще направиш впечатление, щетата ще е за българо-руските отношения и в някаква степен ще са част от форматирането на отношенията между Русия и НАТО, атлантическите партньори, но е със сигурност е изключително за вътрешно-политическа употреба. Това, което премиера каза, да, вероятно има някакво послание за това, че ГЕРБ не е единствената евроатлантическа алтернатива, голяма. ДПС, припомням, че от много-много години се представят като дори единствената евроатлантическа категорично и безусловно партия в България. Изведнъж се оказа, че имаме на българското политическо поле една битка за доказване на това, кои са евроатлантиците. Мисля, че в чужбина хората много добре знаят какво е състоянието на България, кой къде е в политическия спектър и кой, само да довърша, и кой докато е бил на власт, не е давал пари за отбрана, съсипал е спецслужбите, казал им е не работете. Прокуратурата обвини лидера на русофили, нищо не чуваме. Хора от българското военно разузнаване, мисля или контрразузнаване, бяха арестувани и изтеглени за шпиониране, нищо не се случи. Тъй, че между политическото говорене и фактически какво се прави в България от институциите, имаме отворена ножица. Ответна реакция каква можем да очакваме или Русия не се притеснява от катинарите? Аз ви казах, да. Те използват, значи външното министерство, което на всяка държава има една основна задача. До поддържане на нормални, приятелски, работни отношения със страната, в която сме изпратили нашия персонал. Вие мислите ли, че руското посолство се държи добронамерено към българските институции? Не. От много-много години руското посолство казва, тези са слуги на Америка. Българският народ е този, с когото ние ще си говорим. Да. Много се извинявам, нали? И припомням дори президента Путин преди броени дни на форума в Санкт-Петербург каза, света е черно-бял, в него има държави, които са суверенни, като Русия, и колонии, като всички, които са слуги на Америка. В главата на Владимир Путин България е колония. За това и се отнася външно министерство на Русия
и посолството изпълнява за ръка да се отнася към България като към колония. Коментар на Петър Карабоев. Благодарим ви много. В студиото влиза и след...